Веднага след нея Елизабет Паисиева с едно очарователно и много подходящо за нейната възраст съчетание с бухалки. Игра бухалки си Елизабет Паисиева на това световно първенство и трите пъти имаше по едно изпускане. Ще отбележа обаче, че това е една от най-трудните композиции с бухалки, представени от гимнастичките участници в световния шампионат, и доказателство за това е, че Елизабет попадна в финала на този уред. Елизабет Паисиева беше подкрепяна най-накрая тук в залата и от майка й, която изгледа поне едно съчетание на дъщеря си в това световно първенство. Нямаше психически сили да изгледа предишните, много се вълнува майка й, която имах възможност да отбележа вчера, че е пропътувала пътя от София до Мадрид с автобус в продължение на 2 денонощия и половина. 25:00.